Скъпи приятели, аз се подмладявам всеки ден. Аз имам перфектно здраве. Аз се наслаждавам на живота и на най-малките неща. Аз се разкрасявам всеки ден. Колкото годините напредват, толкова ние ставаме все по-красиви, все по-млади и все по-енергични. Благодарение на добавките на компания Long Life Corporation. Единствените добавки в света, с които можете да постигнете перфектно здраве. Единствената фирма в света, която има една програма за увеличаване на човешкия живот и подобряване на неговото качество. Ако искате да бъдете млади, здрави, сексапилни и да живеете до 125 години, ние ви чакаме в град Стара Загора, България. Заповядайте!